Така, записвам. Или поне би трябвало. Днескашната лексика. Ще говоря повече от седем, за да се чува микрофон. Заради видеото. Така, днескашната лексика. DOM, CSS, DOM и CSS манипулации посредством JavaScript, чист JavaScript. След това ще имаме подобна лекция за jQuery. Сега ще видим как се правят нещата с JavaScript, за да ни е ясно поне jQuery как работи. Реално в практиката с чист JavaScript почти не се работи. С чист JavaScript работят някакви неща, които са супер перформанс ориентирани. Например, в онлайн гейминг индустрията, там такива деца онлайн залагания, букмейкери и така нататък, там изцяло работят с чист JavaScript. Те не разчитат на никакви jQuery, те на такива неща, тъй като гонят супер добър перформанс и не искат да разчитат на някакви third party неща, искат да се разчитат изцяло единствено на нещо, което те са го написали, изтествали на някакви техници решения. Така че там се пише основно чист JavaScript. И, например, в някакви такива много сериозни финансови институции и така нататък. Тъй като там, нали, е много security и те не допускат, примерно, някой да им сложи jQuery, защото не са сигурни в това jQuery, което някой ще им го сложи, посредством някакъв CDN или някакъв JS файл, дали няма нещо, което да вземе някакви техни данни или да слуша за някакви техни данни. Друг пример за използване на чист JavaScript за такива манипулации са някакви CRM системи. Например, една така CRM система, доста голяма и известна, това е Microsoft Dynamics. Там всички кастомизации, които са на база JavaScript, само единствено с чист JavaScript. И то с такъв чист JavaScript, който се поддържа от Internet Explorer. Там повечето манипулации се правят през Internet Explorer. Това са такива големи enterprise решения, дето ги ползват, примерно, цялото Nestle има едно такова решение в целия свят и тежките ползват едно също нещо. И примерно цялото Nestle ползва Internet Explorer за това. И всякакви такива кастомизации там се правят с чист JavaScript. Аз лично съм правил кастомизации с чист JavaScript, такива по DOM, CSS, така нататък, на Dynamics, което е на Microsoft. И беше доста тегаво, защото първоначално имах много голям проблем, като разбера, че това работи само единствено с Internet Explorer и с нищо друго. Иначе не може да изкача моите скриптове, след това го разбрах това нещо, имаше други проблеми, но като цяло всичко тръгна и стана цветя ерозия. Та, по днескашната лекция. Първо, какво е DOM? DOM, това е абревиатура от, както виждате, Document Object Model. И реално, какво представлява този Document Object Model в JavaScript? Това представлява точно една дървовидна структура или е това нещо. Едно дърво. Какво означава дърво? Дървото е вид структура в програмирането. Дървото е тип структура в програмирането, такава структура, каквато точно представлява едно и такова нещо. Тоест имате някакъв родител, или нещо на принципа, но както беше в ООП-то, имате нещо общо, след това имате някакви наследници. И реално дървото е такава тип структура данни в програмирането. Това е на база на някакви отношения, се получават такива родителски връзки и съответно имате някакво нестване навътре. И реално, нали, в идеята на HTML-а и на Document Object, този, който ние ще използваме, този модел за достъп до HTML-а, е точно това нещо. Нали. Един HTML файл от какво се състои, имате един основен HTML tag, в него на едно ниво може да имате head и body и нищо друго. Сега не, че не може да напишете нещо друго и че може би ще работи, просто не е редно и не е правилно. И съответно, нали, в head елемента може да имате title, link, някакви метатагове и така нататък. И вече в body-то може да имате всички останали тагове. Като, нали, някои там си имат ограничения. Нали. Търът очаква вътре в него да имат td или th. Съответно, нали, теба очаква да има тър, а не някакви пета в него директно и така нататък. Но като цяло, нали, виждате как се получава една дървовидна структура и дори всяко дърво може да си има някакво поддърво, както примерно хеда, както примерно тейбъла. И така нататък. Какво представлява за нас този Document Object Model? Това е entry point-а, т.е. мястото, чрез което ние ще достъпваме HTML от страничката
и на база на което ние ще можем да манипулираме този HTML и да правим някакви промени по него и съответно да вземем някакви неща от него. И това нещо е изцяло достъпно чрез JavaScript, реално Document Object Model. Това е съвкупността от всички елементи, които ги има на вашата страница. Така, какво представляват DOM обектите? Ами, всеки един HTML елемент, който познаваме от чистия HTML, било то div, било то някакъв лист или някакъв параграф, да речем, или таблица или така нататък, си има своя кореспондиращ DOM обект. Какво значи DOM обект? Ами DOM обекта, това е такъв обект, който ние можем да достъпим от JavaScript. Или това са някакви такива готови неща, които engine, JavaScript engine на браузъра ги дава за нас на готово. И реално, например, имаме е това нещо, HTML Lee Elements, изписано точно по този начин. Виждате, че е с синички букви и с курсив, т.е. това е някаква ключова дума. Ами това е нещо, което представя ли елементчето от HTML-а. За нас в JavaScript, реално типа на това нещо е HTML ли елемент. Казвам типа на това нещо, защото тия неща също са направени обектно ориентирано. Тоест, имат някакъв базов HTML елемент, който базов HTML елемент определя някакви свойства, някакви пропъртите, характеристики, съответно някакви действия и така нататък. И вече конкретните елементи го наследяват. Например, нали, Anchor елемента, примерно, има характеристика hashref, нали, това, което е линка, докато, примерно, image елемента има характеристика src, обаче, примерно, div елемента няма нито hashref, нито src. Нали. Ето ви пример, че за обектно ориентиран подход в програмирането, който си е приложен в engine на JavaScript и избрано готово при нас с Document Object Model-а. Реално, как ще го достъпнем ние този Document Object Model? Ами през готовия обект, който съществува в engine на браузерите, Document, той ни идва на готово, т.е. той е държавен. Всеки един браузер го има този документ с някаква си негова репрезентация. Сега в модерните браузери, модерни визирам Chrome, Opera, Safari, Mozilla, Edge, то документ мисля, че 99,9% е еднакъв. Има малко драма при малко по-старите Internet Explorer, тъй като има там някакви legacy неща останали от така наречените Browser Wars. Тоест, имало едни години, когато са надпреварвали на кой браузър ще е по-добър, са правили супер много мизерии, са променяли някакви неща, за да може някакви хора да стане трудно да се пише за един или за друг браузър, просто хора да пишат за някакви браузъри. Само че тия времена са отминали, сега стремят всичко да е еднакво. Нали, като API, т.е. това, което се използва, нали, примерно като кажете на масива .length, то .length абсолютно навсякъде значи едно и също нещо, а не примерно на нещо да трябва да кажете .array.length. В момента нали, борбата при браузерите, кой ще се направи по-performance oriented engine и по-performance ориентиран браузър. Нали, всички сте чували, че примерно или знаете от горчив опит или от не толкова горчив, че примерно Chrome взима супер много RAM за разлика от Mozilla-та, обаче пък работи по-бързо от Mozilla-та и така нататък. Edge, например, той не взима RAM и работи бързо, обаче пък хората не го харесват, защото им напомня на IE. Така че това си е борбата при браузерите вече, не да си правят такива мизерия, ами просто да бъдат performance oriented. Така. HTML елементите, ами HTML елементите си имат някакви характеристики и характеристики на един HTML елемент се създават чрез някакви атрибути. И нали, какви са атрибути? Ами, например, има ID, има клас, примерно може да бъде драгабъл, което е нещо от HTML5, дали може да го драг и дропне този елемент. Има си стайл атрибут, onClick атрибут, там всяките му on атрибути. Примерно alt атрибут, src атрибут, ако е някакъв имидж и така нататък. Всички тия неща, които от HTML-а можем да ги напишем като атрибути, в JavaScript по някакъв начин ще ги достъпваме като property-та, т.е. като характеристики на даден елемент. И например клас в JavaScript е class name. Що е class name? Защото клас вече е ключова думичка. Нали? Ще събият двете неща, не е редно да имаме някаква характеристика, която има име на ключова дума. Съответно, различни HTML елементи си имат различни и специфични за тях характеристики. Нали? Както отдея ви казах, HTML image елемент
си има характеристиката, т.е. property-то, SRC, което SRC, което съответства на имага елемента от HTML. Т.е. когато по някакъв начин достъпим някакъв имага елемент, например, нали, както това нещо, което ви го бях показвал, дето си достъпваме примерно един input и искаме да вземем неговото value. Като го достъпим този input, за нас в JavaScript-а идва обект. Нали. Магията, която се случва реално, като го вземем примерно по ID, е да ни върне един обект и този обект е точно инстанция на съответния там примерно HTML input елемент. Не знам как е точно кръстен, но примерно да, HTML input елемент, то го има отдолу, втория ред. И т.е. ние като вземем някакъв елемент по неговото ID, то елемент е бил някакъв input, реално ние примерно в товар input ще получим конкретната инстанция на един HTML input елемент, който има точно тази характеристика value. Нали, от обектно ориентирана гледна точка. Така, някакви въпроси до тук? С HTML, мисля, че от тук присъстващите всички казахте, че имате опит. Така че не трябва да спираме по-подробно на атрибути и на някакви специфични неща за HTML и CSS. Така, ами HTML елементите имат характеристики, които позволяват да достъпим тяхното съдържание. Какво значи тяхното съдържание? Ами един HTML елемент, той има няколко типа съдържание. Единият тип това е inner HTML, тук това нещо е изписано с синички букви, т.е. това нещо ви е абсолютно ключова дума. Какво ще ви върне inner HTML? Ами ще ви върне като string съдържанието на елемента без самия елемент. Какво означава това? Ами примерно имате един div елемент и в този div елемент имате един параграф. Ако поискате да вземете inner HTML на този div елемент, то той ще ви върне всичко от параграфа включително навътре, но без самия div елемент. Тоест това, което е вътре в самия, вътре в самия div елемент. Ако поискате outer HTML, това ще ви върне на този, това ще ви върне този div включително. Тоест разликата между inner HTML и outer HTML на даден елемент е там, че outer HTML връща плюс самия елемент, докато inner HTML връща само единствено неговото съдържание. Т.е. това, което е неснато в него. И съответно имате inner text и text content. Text content мисля, че е по-новото от inner text, които съответно връщат като string текстовото съдържание на елемента. Т.е. те ще ви върнат изцяло това, което имате като някакъв string. Няма да вземат някакви HTML вътре и така нататък. Ще ви вземе само текст. Сега, бях го виждал в някои домашни, не знам дали е в някои от вашите, но нали, взимаше човека нещо, искаше да промени някакъв, искаше да промени някакъв текст и в inner HTML сетваше текст. Това не е правилно. Малко по-късно ми ще имаме пример, че защо не е правилно. Трябва да се променя, когато работите с текст, променяте inner text или text content, а не inner HTML. Защо? Защото нали, този текст не винаги е под ваш контрол, например, това е някаква search форма. И спокойно някой може да ви напише валиден HTML и да ви подпъхне някаква глупост на страницата. Или референция към случая от преди половин година с търсачката на NAP, дето спокойно може да се сложи HTML с някакво сърце, някакъв имидж в нета и да стане смях. Така, някакви въпроси са от тук? Така, как се селектират HTML елементи? Ами HTML елементите могат да бъдат селектирани и достъпвани посредством API на този Document Object Model. Или с други думи, казано по-елементарно, Document обекта дава някакви готови методи, някакви готови действия, чрез които ние можем да достъпваме тия HTML елементи. И ние малко бяхме спреварили събитията, бях ви показал document.getElementById. GetElementById, например, е такъв метод, който ни позволява да вземем някакъв елемент посредством неговото ID. Идеята за ID-то на елемента е ID-то да бъде единствено уникално на дадена страница. Затова, например, нали, document.getElementById би ни върнало един единствен елемент. Докато при другите е малко по-различно. Как можем... Мисля, че ги имаме малко един по един, да. Реално, можем да селектираме конкретен елемент, можем да селектираме колекция от елементи или можем да селектираме посредством някакви предефинирани колекции.
най-общо казано, това са ни начини за селектиране на елементи. Какво значи селектиране? Точно както е в CSS, т.е. на база на някакви условия, които ще напишем в JavaScript, посредством някакви предефинирани действия и методи от документ обекта, ще можем да селектираме, т.е. да изберем някакви елементи, които да използваме. И както, нали, примерно в CSS пишем някакъв селектор, така и тук можем да пишем някакви селектори. И да видим вече какви са конкретните характеристики на конкретните действия, които ни позволява документ обект. Нали, това, което вече го споменахме, е getElementById. Забележете getElements, не е getElements. Това нещо връща точно един елемент или null. Тоест, ако ID-то, което сте написали вътре, не съществува, то ще ви върне null. И тук е важното да отбележим, че, нали, първото, което е, че ID-то by design, нали, спрямо HTML е единствено уникално за самата страница. И другото, което е, че, нали, тук под ID се разбира само единствено съдържанието на конкретния атрибут. Тоест, ако имате един div с ID myDiv, тук на мястото на ID се очаква стринга myDiv, а не нещо друго, примерно, както е в CSS да е някакъв хештаг myID и така нататък. Тук се очаква само стринга, който е вътре в атрибут. И ето ви тук едно примерче. Нали? Една променлива var header, която ще получи стойност през document API, т.е. през document обекта, като използваме метода getElementById и съответно тук имаме някакво ID header. Т.е. в момента това нещо ще ни селектира единствен елемент на нашата страница, който има ID header. Сега, ако някой все пак е написал два елемента с еднакво ID, какво ще се случи? Ами това пак ще ни върне един елемент, ще ни върне първия срещник. Откъде ги търси? Отгоре надолу. Тоест, ако си представите дом дървото, то ги търси отгоре надолу. И на база първи срещник. Нали? Айде, това ще ви го нарисувам. За... Примерно, имате един div. И този div, примерно, имате друг div, който има ID myDiv. В този div вътре имате някакъв друг div и в този div имате пак някакъв div, който има ID myDiv. Тоест, нали, това по концепция е грешно, защото имате два дива с еднакво ID. Това, което ще направи документ getElementById, да ви върне е толкова. Сега, връщайки ви този div, нали, вие вече, примерно, и наречете мел на този div, ще бъде това. Outer HTML ще бъде това. Пак ще имате доста до тия неща, но нали, тук може да имат някакви други неща, които ви не ви искат. Случва с това нещо да случи, HTML няма да се оплаче, HTML се рендерира правилно почти винаги, даже да ми кажа винаги, и не му показва някакви такива грешки. Нали, може да изкара някаква грешка в браузъра, например да каже, нали, имаш верна екзита, но това си е от самия браузър. Реално на самата страница няма да се случи нищо особено. Нали. Някаква, кой знае каква грешка, ще се случи нещо особено във вашия код, ако имате две такива неща, например, че може да вземете елемента, който ми ви трябва. Така. Втория метод, второто действие, което имаме от документ обекта, това е getElements, забележете elements в множествено число, by className и съответно тук се очаква някакъв className като string. Това ще ви върне колекция, нещо като масив от елементи или null. Какво означава това нещо? Ами, примерно, имате един списък и всяко едно ли има клас sale item. И селектирайки го това нещо по този начин, var sales, т.е. дефинирате една променлива sales, и в тази променлива каква стоеност ще получи? Ами ще получи точно такъв, примерно ли това, ако са ли елементи, ще получи една колекция от HTML ли елементи, т.е. от инстанции на HTML ли елемент, които имат обща характеристика клас, който има стоеност от sale item. Сега, класовете как си ги търсиш, защото, нали, може да се изредат много класове на един item, то си бърка в списка от класовете и си ги търси един по един, си ги проверя. Т.е. нали,
Ако имате на този сел айтъм още, примерно имате 10 сел айтъма, 3 от тях имат по 5 класа други, 4 от тях имат по още 10 други класа. А в общи линии това не му пука, той се търси само този клас, т.е. всичко, което съдържа поне този клас, ще бъде намерен. Съответно, следващото нещо, отново get elements, само че този път по tag name, т.е. връща ви колекция от еднакви тагове, колекция от еднакви елементи. И, например, това, което го виждате тук на примерчето, вие е това нещо. Това вие изцяло ще ви върне всички div елементи, които се намират във вашия документ. Какво е вашия документ? Ами, вашия документ точно е иерархията ми от тая, която видяхте в началото. Нали? HTML, head, body и така нататък. Тоест, използвайки документ, това ще търси изцяло в целия ваш таб, в целия документ, който има. Тоест, от HTML надолу. Сега вече тия неща може да ги изпълнявате върху вече нещо по-конкретно, което връща нещо подобно на документ. Ако знае ли как се маха, като му драскал нещо, да не излизам всеки път. Може да го пробваме, да. Малко. Така, get elements by name. Знаете ли какво е name на елемента и къде се използва този name? Name на елемент се ползва примерно за някакви радиобутони. И групата от радиобутони си има някакъв такъв name, който е зададен. И вие може да вземете на база на някакъв такъв name. Или тук примерчето какво е, нали, нещо, което ще бъде по-осезаемо, ние малко ще ги видим и като код. Ами това е да получим някаква група от астрологии или реално казано с по-простички думи, зодиак. Някакъв сайт, дето има, примерно, нали, абе, ти коя зодия си, а радиобутон, и вземе всичките и проверяваме, нали, кой е цъкнат. И това е точно по ним. Така, въпросчета по тия неща? Добре, по-готиния начин, по-новия, който, нали, смятам, че ви е по-лесен и по-готин, DOM API, т.е. Document обекта, позволява да бъдат използвани CSS селектори, за да се търсят елементи в вашата страница. И това нещо има два метода. Единият е query селектор. Това връща първият елемент, който отговаря на дадения селектор, без значение колко елемента има такива. И другото е query селектор all, което връща колекция от елементи, които отговарят на дадения селектор. Всякакво значи селектор, ами това ви е стринг и този стринг ви е изцяло както бихте го написали в CSS. Тоест, примерно, ако искате да селектирате някакъв div по неговото ID, нали, е това ще ви е селектор. Едни кавички, хештаг, нали, това е CSS селектора за ID и примерно myDiv. Ако ID-то на вашия div, на вашия елемент е myDiv. Тоест това ще ви бъде CSS 3 селектора. Да, това не знам дали ви го казах. Селекторите, които се позволяват, това са CSS 3 селектори, тоест от новия CSS, тоест тук ви е позволено включително и псевдоселектори, като, нали, first of type, first, last of type, end of type, first letter, last letter, и някакви други такива неща. Тоест всички селектори от CSS 3, тия, които най-вероятно са тук в... Толкова нормално се използва. Ами... Да. Тиховър, реално... Това тук ти е на база... Това за ховъра е друга бира. В смисъл за ховъра, там нещата се правят последния начин. Нали? Ти са... Subscriber за някакъв евент на Hover и с JavaScript просто добавяш някакъв клас. Да, mouse over. И в смисъл, всеки път, когато on mouse over ти е там, ти примерно добавяш един клас Hover и вече за този клас Hover ти имаш някакви стилове. Имаш дефолтни стилове, когато не ти е Hover-ното, и имаш стилове за клас Hover. И само го добавяш този клас. И то като си го види, CSS веднага го добавя, нали, като стил. По принцип така се процедира в реалния,
в реалната практика. Реално CSS3 селекторите тук ти помагат, затова много лесно да си намираш елементите, защото нали, не на всеки един елемент имаш ID, за да работи с document get element by ID. Ако работи с get by tag name, нали, get elements by tag name, нали, пак не ти е окей, защото ти примерно ще имаш супер много диво, ако примерно ползваш Bootstrap. Bootstrap ти предразполага към това да имаш адски много диво на твоите страница. Така че нали, това да вземе всички дивове, след това пък да търсиш в тях и да ги сортираш, пак не ти помага. И тук ти е много удобно да ползваш Query Selector. Защото супер лесно може да си кажеш, нали, примерно когато искаш да селектираш нещо по клас, селектора за клас ти е точка. И спокойно може да кажеш, нали, точка бе еди кое си, first of type и вече да си бръкнеш в него. От това ти е силата. CSS селекторите, съответно тук съм дал един линк, може да си ги разгледате. Нали. Това е примерче за селектиране по клас, това е селектиране по ID, select all, това е по елементи, съответно вложен елемент. Друго, което е, нали, е това е доста полезно и доста върши работа. Нали. По атрибут, по атрибут с конкретна стоеност, по атрибут, който включва някаква стоеност или започва с някаква стоеност и така нататък, и тия примерно са супер полезни в JavaScript, се използват доста. Примерно, е това доста се ползват, тъй като супер често се налага нали, горе до в този формат да презаписвате някакви хашрефове на вашите anchor тагове и това е доста често може да се използва. Както и някакви такива неща, нали, примерно всичко, което завършва на PDF и така нататък. Така че това е най-голямата сила на тия неща, тъй като примерно това се прави много трудно с... преди Query Selector се прави много трудно, тъй като трябва да вземате едни колекции и след това ги проверяват, да си ги сортирате, да си ги филтрирате и става много тегъл. Докато тук нали, виждате колко много опции имате. Така. Някакви въпросчета? Тук отдолу има едно примерче, съответно имаме някакъв елемент с ID header и нали, как го достъпваме, нали, var header, document, query selector, hashtag header. Нали. За разлика от document get element by ID, тук имаме hashtag. Ако беше document get element by ID, ще бъде само единствено стринга header. Така, как можем да селектираме вложени HTML елементи? Тоест нещо, което е абсолютно нормално нали, от работа с HTML. Там винаги се влагат една броя елемента в някакъв елемент и в тях има вложени и така нататък. Така че нали, неснатите елементи са нещо, което трябва да се борим ежедневно. Ами отново, чрез този DOM API или Document Object, който ни идва чрез браузъра, можем да ги селектираме. И как го правим това нещо? Ами, примерно през CSS3 селекторите, нали, някакъв такъв удобен начин. Например, нали, е това нещо, което е второто, е точно такова нещо. Нали. Селектирай ми всички лита, които се намират вътре в елемента, който има ID main navigation, main nav. Нали. Това нещо, примерно с по-старите начин, примерно document get element by ID или get elements by class name, не е чак толкова лесно. Може да се го направите лесно, нали, примерно ако тия лита всичките ви имат един и същи клас и вие ги вземете на база на този клас, нали, document get elements by class name. Съответно, ще видите в jQuery колко са по-готини нещата. И така, стигаме до демо. Имате ли някакви въпросчета преди демото? Искате ли да се върнем да обясним нещо или искате код? Не. Размисли. Така. Ага. Тук имам jQuery и Bootstrap. Имам jQuery заради Bootstrap-а.
Това съответно, по този начин съм си добавил jQuery Bootstrap. Това са стиловете на Bootstrap. Да не се чуете какво е, защо е там. Съответно, какво имаме като HTML? Ами, имаме един div, който има ID wrapper. В него имаме един img елемент, който има ID logo и съответно има някакво сърце и някакъв out атрибут. И съответно имаме някакъв span, който има class batch и съответно той пък съдържа някакъв текст. Така. След това имаме един div, който има class text_justify с някакво съдържание, произволно орем ipsum. След това имаме друг div, който има class container, съответно, нали, той съдържа в себе си един role, след това съдържа друг div и така нататък. Нали, за целта на това демо използвам Bootstrap, виждате колко много дивове ми се наложил е така да местна, за няма нищо. И така, първото нещо, което е get elements demo. Виждате, кода тук вече е в Fifi. Опитваме се да е малко по-културно. Тук все още си имаме дебъгерите, така че директно ще го отворя това нещо в браузъра и ще видим какво ще се получи. Але, това е нашия HTML, той изглежда така. Така, пишеме страницата да мога да видим през дебъгерите. И сега, какво имаме първото нещо, което се е случило? Ами, селектирали сме по ID с getElementById елемента, който има ID logo. Или иначе казано, ето елемент. Сега тук нали, не мога да го изпекна, но ще го покажа в HTML. Е, това сме селектирали. Той има елемент. Така. И съответно тук сме го конзол лог, нали? Реално какво сме получили тук в това лого? Виждате, тук ни дава селектора, по който сме го селектирали. И тук сме получили супер много неща. Нали? Това прилича на някакъв обект, т.е. на нещо, което видяхме в OP-то. И съответно това са му характеристиките. И виждате, че property-то out е попълнено с нашата стоеност. Property-то base URL е попълнено. Тук има някакви други неща. Имате някакви атрибути, нали, ID SRC, това е ID-то, това е SRC-то. Съответно имате някакви други неща, имате Current SRC, ето Draggable, това, което ви оказах преди малко. Съответно конкретното ID, виждате inner HTML и inner text са празни, тъй като не съдържа абсолютно нищо. И така, всякакви такива неща има тук, най-интересни, нали, ивентите, т.е. повечето атрибути, които се съдържат, стайл тага, координатите, които са на страницата и така нататък. И така, нещо, което тук мога да ви го покажа, интересно, type of на логото. Object. Обаче, понеже това е img, ето и тук сега Chrome ми подказва какви са ми възможности за img елементи. Някой да подсказва какво объркахме. И защо това е грешно? Кажем си ми. Не. Една дума просто. Тоест, типа на това лого, типа това, което сме го получили тук, това реално е някакъв обект и то обект е точно такъв обект. Нали? Казахме, че всичко в JavaScript е обект. И реално ние имаме един HTML image елемент, който е наследил object и виждаме, че това нещо е точно негова инстанция.
Тогава мога да напишем. Това не е нещо, дете така се излиза true, работи си. И това не е точно такъв конкретен елемент. И реално, примерно браузъра в момента с конзола, какво ни изкарваме? Изкарваме HTML на това нещо. Конзол лог на такъв елемент не е гаранция всеки път, че ви изкара това нещо. Това нещо го изкарва в момента в Chrome. В по-стари версии може да не е така, в по-нови мога го променят, в Mozilla може да е различно. Тоест не разчитайте, че това нещо го виждате на всеки един браузър и винаги така. Това е просто шукария, която идва от браузъра. Така, ще зачистя конзолата. И идвам и тук съм достъпил характеристиката SRC на логото. Логото съответно беше някакъв image елемент и това е, нали, тая характеристика, виждате тук като съм ховърнал, че е с кавички оградена, т.е. ние получаваме този URL като string и съответно, нали, вече мога да работим с него. Така, какво се случва по-надолу? Ами идваме и сме казали, че искаме да вземем всички елементи, които имат клас JustText. Колко са ти елементи, кои са ти елементи? Ами JustText тук имаме един и тук имаме един. Съответно, един елемент съдържа някакъв текст и един div, а другия ни JustText елемент съдържа едно P и един div. И да видим сега какво се случва тук. Случило се това нещо и съответно виждате тук какво имаме. Забележете, че това нещо тук е HTML Collection. Това не е масив, а това е HTML Collection. И ако искате, дори мога да го проверим тук. Как се прави проверка за масив? Кой ще ми подскажеш? Това нещо. Супер много прилича на масив, нали, тук има си length, има си някакви индекс 0 и 1, ама тук пише HTML collection и тук и серия ни каза, че е false. Това е точно като string, т.е. прилича на масив, ама реално не е масив. Въпреки че, нали, това нещо в момента, защото си има индекс, има си length, спокойно може да го обхождаме като масив. Въртката е там, че този HTML collection, тук, нали, ако му се загледаме в прототипа, ни дава още някакви неща. Нали. Тук виждате, има някакъв итератор, който му използваме и съответно има някакви други неща. Тоест, нали, не е баш HTML, не е баш array, ами е някакви други неща. И съответно, сега вече, ако видим тази колекция, това, нали, пак някаква шукария, която идва от самия Chrome. Виждате, тук ми изкарва всички класове. Нали, елемент с неговите класове и виждате тук, че си стои CSS3 селектора. Нали. .colmd4, защото имам такъв клас, text justify, just text. Нали, ако дойдем тук да проверим, ето ми го единия, ето ми го другия елемент. И съответно, вече, тук мога ви да му устрям, по-надолу не знам дали съм го лъгнал, и на HTML. Виждате, това ми е първият, който беше div, съответно в него имаше текст и един div. И тук, не знам дали виждате, върви текста и на третия ред, след non-удивителна, започва divчето. Тоест и на HTML в момента ни е върнал текста плюс divчето. И на текста, виждате какво ни връща. Само текст. Тук пак го има non с удивителната, обаче вече тук нямаме div елемент, тук няма никакви HTML елементи. Това ни е върнал само единствено текста на текущия елемент, който се съдържа. Така. И съответно, нали, това нещо ни изкарва някаква така колекция, пак заради Chrome. Тая колекция, сега какво правим тук? Ами можем да се обходим тук спокойно като масив. Съответно, всеки един елемент. Е, нали, това съответно в момента е HTML div елемент като инстанция. И съответно, нали, какво ни представлява елемента ми? Е това нещо. Тук, нали, от хрома ни идва е тази газария, че можем и така да си го разпъваме.
Честно казано, не съм сигурен това, ако го логна в друг браузър, как ще излезе. Така че, ако искате, можете да си го проверите. Така. Ще зачисти конзолата. И тук съответно, конзол лог и на HTML. Ще удигна това малко. И виждате, това ви е и на HTML. Тук забелязвате тия празни пространства. Ами, да, взима си ги. Ако се чудите къде беше много подходящ стрим от стрингове, ми ето към много подходящ. Като вземете приемно и на HTML на нещо, спокойно може да си го тримнете и се зачисти всякакви такива празни пространства. Така, съответно, на следващия ред, Outer HTML. И виждате вече, Outer HTML ни е върнал един стринг и този стринг включва и div елемента, който сме селектирали. Плюс тук, нали, пак виждат всичките интервалчета и така нататък. Така, зачистваме си конзолата. Сега ще видим текст контента на този div. Ето го текст контента. Нали, взел е двата лорем ипсума, обаче тук никъде вече не виждаме HTML тагове. Тук си имаме само единствено текст и нищо друго. Така. И съответно вече inner text. Inner текста ни го връща същото нещо, обаче тримнато. Що inner текста ни го връща тримнато, пък текст контента ни го връща с интервалчета, знаете ли? Защото текст контента се го взима като стрингова интерполация, т.е. отчита от момента, в който е затворен тага, т.е. текст контента започва да отчита от тук насетне. Нали? Всичко, което е от тук надолу и не е HTML елемент, се взима в предвид, докато inner текста търси къде започва текста и започва да взима от там на седми. И съответно, нали, имахме един нов ред, заради това, че това нещо все пак е някакъв елемент тук. И то блок. Така. Вторите елементи. Че това е това демо. Имате ли въпроси по тези неща? Или да минем на query селекторите. Така. Добре, минаваме на следващите. Реално, тук какво правим? Ами селектираме отново това лого, само че с посредством query селектора. Query селектора, както казахме, използва CSS3 селекторите. Тук как го селектираме? С хештаг лого, нали, това е селектора за нещо по ID. Тук какво правим? Селектираме всички елементи, които имат клас text-info. Съответно, тук използваме query селектор, т.е. това нещо какво ще направим? Колко елементи ще ни върна? Каква е разликата между това нещо и това нещо? Това ще върне само един, само първия срещнат. Това ще върне абсолютно всички. Query Selector връща само първия срещнат. Тоест, той е подходящ да се използва с ID-та или с някакви елементи, от които просто искам да вземем само първия. Докато Query Selector All ще ни върне такъв HTML Collection, дори мисля, че когато селектираме по ID, отново пак ще ни върне някакъв query HTML collection от един елемент. С кое? С това ли? Да. Ето примерчето. Нали. Това ще върне абсолютно всички класове, всички елементи, които имат клас текстин. Нали? Така се го използваме вече, разумно. И реално, какво ще ни изкара това нещо? Аз ще му сложим какво един дебъгер.
Ето, Query Selector, това, което беше първото, само Query Selector, това нещо е върнал TextInfo, т.е. един единствен div. Това ти е върнал първия срещнат елемент с клас TextInfo. И съответно, тук вече ти го е логнал. Така, зачистваме конзолата. Вече имаш Query Selector по лого и това нещо ти е върнал абсолютно същото нещо. Виждаш, че лого instance of HTML елемент си е инстанция на HTML елемент. В смисъл, това не е нещо по-специално, като селектирахме с Query Selector, той ни връща същия елемент. И съответно вече Query Selector All, виж, това ни е върнал, дори това ни е върнал Note List, т.е. още по-специална колекция от HTML Collection. Т.е. то прототип, тук вече има повече неща. Когато си говорихме, нали, защо не е хубаво да пипаме директно по това Proton, точно за това. Защото, примерно, решим да си направим някакъв наш къстъм такъв HTML елемент и примерно затрим това Proton тук. И като го затрим и губим всички тия неща, да даже не знаем, че ги използваме по някакъв начин. И съответно, тук в TextInfo с какво имаме? Имаме два нода, имаме два нод, се нарича всеки един елемент от HTML дървото. Примерно, това пример, че отдел, където имаме HTML най-отгоре. HTML е един нод, съответно един нод е head елемента, един нод е body елемента, някакъв div може да бъде един нод в body елемента. И съответно, нали, това пак съдържа същите метаданни, защото си е инстанция на такъв HTML div елемент в случая. Така, въпросчета по Query Selector? Тук следвате с него с точка, предположим, или класовете, пък с хаштаг за ID. Да, но тези селектори идват от CSS. В смисъл, това не е нещо, което ти зависи от JavaScript и така нататък. Зависи от JavaScript до толкова, доколкото дали JavaScript ти позволява да използваш CSS селектори. В случая JavaScript ти ги позволява и това е от ECMAScript 5.1. Т.е. валидно е от вече над 6 години. Т.е. от Internet Explorer 7 нагоре почти всичко го поддържа и би трябвало да нямаш никакъв проблем. Тези, които ти последните версии там са портвани, примерно IE10 и IE11, те го поддържат 100%, така че с това нещо нямаш никакъв проблем. Така. И как се селектират някакви неснати неща? Ами, не, кой знае каква философия. Казахме вече, нали, чрез неснат селектор. Значи, единият начин ви е чрез неснат селектор. Другия начин ви е през това нещо. Реално тук какво правим? Казваме, че ние имаме един Document API. Document API, това ни е входната точка към документа, към HTML, който ние искаме да манипулираме. И примерно, аз какво съм направил тук? Казал съм, от документа искам чрез Query Selector Role да взема всички елементи, които имат клас Role. И казвам, че искам да взема това, което има индекс 0. Той ще взема първия или в този row аз ще получа една единствена инстанция на този елемент. В случая това ще не е един HTML div елемент. И реално какво мога да направя? Аз вече върху този row отново мога да използвам Query Selector или Query Selector row или Get Element by ID или нещо различно, за да търся вече в него. Тоест, нали, това ни е другия начин да търсим нещо неснато. Нали. Единият начин беше да кажа var row равно на documents query selector all и тук приемно му кажа, че селектора ми е row и в този row всичко, което има клас lead. И, нали, това е абсолютно еквивалентно на това, което правя горе. Тук просто искам да ви покажа, че може да се натрупват заявки върху това нещо. И, нали, каква е идеята? Ами, както в CSS, нали, не трябва да се види специфични селекторите, нали? Не е окей да имате едно главно ID wrapper, примерно, тъй като, нали, CSS е, т.е. има някакъв перформанс. И затова трябва да се види специфични селекторите. Нали? Затова са ви тия класове и ID-та и всякакви атрибути и работи, възможността да се селектирате по тях.
за да може вашия CSS да намира супер бързо елемент, който трябва да бъде стилизиран. Например, при Hover, на който трябва да се добави този клас. И горе-долу това е логиката и тук. Нали? Тия неща са абсолютно аналогични. Плюс това, нали, вие по този начин може да се вземете един елемент, след това в този елемент търсите какво ли не по този начин. Първото няма ли да е първия ред, а второто да вземе повече от един елемент? Кое? Това е първото. Така да. Така да, това нещо. Не, това нещо няма ни вземе изобщо редове. Това нещо, че изпълня този CSS3 селектор, който CSS3 селектор означава, аз искам да ми вземеш всички елементи с клас lead, които се намират някъде вътре в клас row. Да, мисля, че няма да си само на първия row. Да, във всички row и всички лидове. Нали, тук сега може да използваш примерно такъв селектор. Само че селекторите по принцип не работят на 100% в JavaScript. Нали? Примерно, мисля, че тия first letter, last letter, има някакви деца много такива екзотични. Не всички работят, но тия, които най-често срещани там. First of type, last of type, end of type, те мисля, че работят. Съответно, демото на това нещо. Ние скарало лид, съответно то лид откъде идва, ми ето какво се сеща в HTML, имаме ето, това ни е нашето дивче с клас role, реално то е единственото, ние нямаме друг такъв див и бръкнало е в него и ни е взело първото P, което, първият елемент, който има клас лид, реално това е това P, този параграф. Да, имате ли въпросчета за селектиране? Добре, имам, че нямате въпросчета за селектиране. Или имате? Така, Node List, т.е. това, което видяхме от деве на Query Selector All, какво представлява този Node List и какви типове има? Има два типа, статичен и динамичен. Node List е типа на колекцията, която селекторите, която HTML селекторите в JavaScript ни връща. Тоест, тази колекция, HTML Collection, сама по себе си е някакъв Node List. Тоест, видяхме, че то е нещо, което изглежда като масив, се държи като масив. Тоест, по който може да се обходим с for цикъл, както видяхте в демото, или с някакъв for-in цикъл. Съответно, има два типа Node листове. Get elements by, там, каквото и да е, tag name, class name, name и така нататък, връща така наречения live Node list. Тоест, това ви е такъв Node list, който следи в реално време за промените. Тоест, ако това нещо не го киширате в някаква променлива, това нещо абсолютно винаги ще ви връща текущия актуален HTML и ще следи за неговото опресняване. Което, нали, разбира се, недостатъка на това чудо му е точно е това нещо. Нали. Значително по-бавен. И то доста значително по-бавен, отколкото другия. Що? Щото стои и слуша за промени във всички елементи, трябва да ги отрази. Затова е добре това нещо да се кешира, както дължината му, така и стойностите, които има. Какво значи да се кешира? Ами да не използвате директно document get elements by class name, там по някакъв клас name и... Пусни ви нов път, да ви го покажем. Използвате примерно, нали това е възможен chaining и няма да използвате примерно get elements by class name. Всички, които ще ви бъдат lead и примерно върху това нещо вече да правите някакви промени, примерно apt class и така нататък. Дали. Що не го използвате това? Защото това ще ви върне live note list, т.е. това абсолютно постоянно ще слуша за някакви промени и така нататък и ще ви поставя перформанс.
И затова как го правите това нещо? Ами, пиширате го в една променлива, т.е. тук правите една променлива, var leads, примерно, равно е това нещо. И тук вече казвате leads, точка, нещо си. Това е файдата от това нещо. Ами в този leads вие киширате всички елементи към дадения момент. И тук вече работите с това, което е било активно, валидно и с текущо състояние към дадения момент. И какво ви помага това? Ами това ви помага, че е, нали, абсолютно реален случай от практиката е на по някакъв начин да ви се случва нещо, да ви се добавят някакви елементи, да ви се махат някакви елементи и така нататък. И нали, вие искате да вземете само активно. Примерно в Facebook там отстрани тази хронология, кой какво хареса и така нататък. Там, нали, през някакво време някой път харесва някакви неща. Нали, едни неща нови се появяват, други се махат. И там, нали, няма да е много готино, разчитате на такъв live note list, защото, нали, ще ви падне много перформанс. JavaScript ще отнеме супер много рам. И затова си киширате нещата и си работите вече директно с тях. Защото, примерно, във Facebook там е много окей, защото те, примерно, са сложили, примерно имат 20 елемента с някакви, примерно, параграфчета, да речем, че имат клас lead, и те си кишират в една такава променлива тия 20 лидове и само им добавят и махат някакви курсове. Така, query selector all, това нещо ще ви върне така наречения static note list. Тоест ще ви върне такъв note list, който не следи за промените. Той е доста по-добър от гледна точка на перформанс и като цяло е по-готин. По принцип query selector и query selector all са по-готини селектори, аз ги харесвам повече и предпочитам да използвам тях, когато трябва пиша чист JavaScript. От другите може би по-често ползвам get element by ID, тъй като съм сигурен, че ми върне само един елемент или node, докато тук, нали, трябва да пиша query selector, пък обикновено пиша query selector all, защото така съм свикнал. Така. Демо за ноут листовете. Така. Поемаме тука. Първо, нали, това е нашия HTML. То HTML съдържа някакви 3 дивчета. Съответно, те си имат някакви класове и така нататък. На база на които класове и на база Bootstrap се е получил някакво такова, такъв look and feel. Нали. Да са в три колони, това да е aligned, justified, това нищо не е направено и това да е right aligned. Като HTML, тук, нали, HTML, 3 лорем ипсума, 3 дивчета с някакви класове и това е. Така. Това не е нашия HTML. И това е нашия HTML. И съответно, какво имаме в JavaScript-а? Взимаме ги by tag name, взимаме всички дивове и тук имаме console.log, дали е инстанция на array. Ами, не инстанция на Array. Второто е дали е инстанция на HTML Collection. Да, инстанция на HTML Collection. И съответно това ни е обхождане с foreign. И то foreign какво ни дава? Ами точно това нещо, което ни е. Object, object, което беше, само че тук си е object div element. Тоест тук, обхождайки с foreign, имаме еди колко си дива. Тия дивове, те са си по техните индекси. Изглежда като масив, но реално не е масив. И виждате форина, че не ни го обхожда като масив, ами ни дава и още някакви неща. Нали? Имаме някакви property length, имаме някакви property item, което е някаква функция и някакво property named item, което е някаква друга функция. И тук пише native code, което означава, че това се идва държавно от браузъра на готово. Така, въпросчета?
Така. Обхождане на дом дървото или термин на английски е дом traversal, traversing дом 3. Дом елементите си имат някакви характеристики относно това къде се намират в дом дървото. Тоест, какво значи характеристики на база местоположението в дом дървото? Нали, от гледна точка, примерно ООП и дървовидни структури, означава, че всеки един елемент може да има родителски елемент, т.е. родителя на всичките елементи е HTML, нали, HTML тага, всичко останало е вътре в него, т.е. той е родител, или иначе казано, parent елемента на body елемента, на head елемента, например, това е HTML. На някакви дивове, примерно, parent елемента е body-то, а body-то има parent HTML. И нали виждате пак как се получава някаква такава йерархия, точно някаква дървовидна структура. Съответно пък HTML елемента, той пък има деца, нали, преките деца, преките children на HTML елемента, това могат да бъдат, примерно, head и body елемента. Head елемента, например, може да има children, директни children, които са, примерно, нали, примерно link елемент, title елемент, обаче съответно пък link и title елемент, тъй като са деца на, тъй като са children на head елемент, също така са children на HTML елемента и респективно, нали, същата логика върви за body елемента и съответно има съседни елементи, съседни не е много правилно според мен. Siblings е термина на английски, не знам как да го преведа най-разбираемо. Това са някакви такива елементи, които са точно преди елемента или точно след елемента, т.е. те са непосредствено до, да кажем. Може би съседни, не знам, ако сеща за по-добра думичка на български, съм благодарен да ми подскажете. И на база на тия характеристики, т.е. на база на това, че всеки един елемент може да има parent, children или sibling, ние можем да обхождаме дом дървото. Или реално, чрез entry point, document, което реално връща HTML, ние можем да бъркаме къде ли не. В смисъл, можем да достъпваме children и така нататък. И как тия характеристики, които Document API, които, нали, JavaScript дава за нас, елемент в момента го приемаме като елемент, който сме селектирали. Например, отдева, както бяхме селектирали логото. И върху вече селектираното лого, всеки един HTML някакъв си елемент, т.е. всяка една инстанция на HTML някакъв си елемент, било то HTML image елемент или HTML div елемент, има property, характеристика parent node. Parent node ще върне родителя на даден елемент като node. Родителя на документ връща null, защото родителя на HTML е null. Нали? Откъде идва това нещо? Ако сещате пак, нали, като си говорихме за йерархията на за прототайп чейнинга, нали, как накрая беше null, ами тук е същата логика. В общи линии в JavaScript са консистентни, т.е. спазват се на същата логика навсякъде. Съответно, имате child nodes. Child nodes, това ще ви върне live node list от елементите, които са вложени в вашия елемент. Тоест, ако имате един div и в този div вътре имате два дива, три дива, това ще ви върне всичко, което е вложено, всички деца, всички child nodes на този елемент и то като live node list. Съответно, имате first child, респективно last child, first element child и last element child. Сега, каква е разликата между first child и first element child или между last child и last element child? Ами, разликата е там, че first child връща първото нещо, което намира веднага след като приключи вашия атака. Примерно, нали, ако имате така някакъв div, и то див тук го затваряте. First child е всичко, което започва веднага от тук. Без значение, нали, къде е затварянето на този див. А first element child е първия елемент, който е след този див. Т.е. тук може да имате каквото си искате. Обаче тук примерно имате е така едно P. Или,
Тук имате някакви други неща. Тук си затваряте пето. И примерно, ето тук някъде ви се затваря вашия див. Установих, че с мишка пише по-красиво, отколкото на ръка. И всякакво ще ви върне. First child ще ви върне всичко, което е след това нещо. Тоест, било то текст, там, каквото иде, това ще ви върне. First element child, това, което е тук, не му пука на first element child и ви връща директно е това P. Тоест, първият елемент, който е child на елемента, който вие сте селектирали, нали, в нашия пример, на този div. First element child, отдолу са описани. Съответно, next sibling, previous sibling и element sibling и previous element sibling. Там логиката е абсолютно същата. Нали? Връща ви елемент или точно това, което ви. Сега sibling е, ето ако имам още един div, това ще ми е next sibling. Тук ако имах още един div, това ще ми е previous sibling. И без да искаме, стигнахме до демонстрацията. Имате ли въпросчета? Тук. Или да видим демото. Тук поеме, ами три дивчета, съответно ID div 1, div 2, div 3 с някакъв текст. И те се намират в един div, който има ID wrapper. И реферирано ни едно JavaScript файлче. Тук сме сложили дебагерите. И сега ще видим вече какво се случва тук. Рефрешваме. Какво сме направили първо? Селектирали сме по ID, чрез getElementById, този елемент, който има ID wrapper. И съответно това ни е някакъв div елемент. И съответно сега тук, нали, вече мога да погледнем някакви неща. Виждате сега, имаме едно нещо, което е children, и то е някакъв HTML collection, който има някакви три елемента. И някакви child nodes, което е node list от 7 елемента. Сега, node също така ви е текст. Ако имате един div и в този div, примерно имате lorem ipsum като текст, lorem ipsum е node на divчето. Тоест, всяко едно нещо, което ви е, примерно казвам от гледна точка на писане, всяко едно нещо, което се нества навътре, е един node. И сега тук, ако отворим, мога видим тук в HTML collection, че имаме тия три дива. И виждате сега то HTML collection, тук че е нещо малко по-странно. Има дължина 3, ама тук виждаме 6 неща, ама те тия същите като горните. Обаче ако отворим child nodes, тук вижте какво става. Текст. Тук има някакъв текст, тук има някакво дивче, тук има някакъв текст, тук има някакво дивче, тук има някакъв текст, тук има някакво дивче, тук има някакъв текст. Така. Някой знае ли откъде идват тия текстове? При положение, че тук имаме 3 дива и няма някакви текстове. Да, новите редове. Тук текста някъде, ето. Ето това ти е текст. Ти го тук е един Enter. Съответно вече, ако бръкнем на това нещо от children, първият children, и тук това пак има child nodes, и виждате сега, children, това, което си беше, има един child node, който е някакъв текст и този текст вече е конкретният текст. Тоест, това е разликата между node и HTML елемент. И реално това нещо, какво ни е казал, ми parent node, т.е. нали, по същия начин имаме и parent-и. Ето. Parent елемента е body. Parent node също е body. Що? Ами, ето го този див, къде е? Неговия parent е body. Директен parent. Нали? Така.
Тук съответно виждате вече child nodes, аз ви ги показах. Имаме property first child. Ето го. И first child ни е точно този текст. Обаче виждате и имаме first element child. Така. Ето. Виждате ги едно от друго. Първото е текста, т.е. първия ноут е нашия child, first child, а first element child е първият елемент, който е срещнат. Оният текст не го бори изобщо и си взима това нещо. Съответно, last child и last element child същата бира, но на тема отзад напред. И тук имате съответно next sibling, пак ви е текст, и next element sibling, тук ви беше скрипт, не знам дали го видяхте. Next element sibling, скрипт. Що? Еми, съседния на то, следващия, next sibling-а на то div side wrapper, ни е то скрипт. Съответно, имате previous, previous element sibling и previous sibling, които previous sibling е text, previous element sibling е null, тъй като няма приходящ елемент преди този DeepSide Wrapper. First child, last child ви ги показах. В общи линии, да, показах ви повече неща от това нещо. Имате ли въпросчета? Въпросчета по селектирането, по children, parent, sibling. Разбрахте ли каква е разликата между next child и между first child и first element child? Супер. Така. Какво имаме следващо? Манипулация върху дом дървото. Или т.е. как ние може да си ръчкаме вече по това дом дърво. Как можем да манипулираме динамично HTML, който имаме на нашата страничка, т.е. как да създаваме някакви елементи, как да изтриваме елементи, които имаме или които сме създали, или как да ги променяме. Съответно, може да променяме тяхното съдържание, може да променяме техните стилове, може да променяме някакви стойности на техни атрибути, като например, нали, да добавяме класове, да махаме класове, примерно да ги правим draggable или да ги забраняваме да бъдат draggable. Или да правим някакви такива неща, като предполагам да се случва на някои сайтове, да забраним десния бутон, примерно да не може да свалят снимки. И съответно, някои от неща вече сме ги виждали много така отгоре. Например, сме променяли някакъв HTML или сме манипулирали някакъв HTML, като примерно сме взимали някакъв input. Съответно, сега ще видим малко по-дълбоко как случват тия неща, малко по-интересно. Как създават DOM елементи, иначе казваме HTML елементи. Ами обектът Documents като entry point, като входна точка към Document Object модела, съответно ни дава някакви методи, чрез които можем да създаваме HTML елементи. Реално, нали, казахме, че JavaScript е дескриптивен език, експресивен, и затова и тук е такова. Нали, document.createElement и съответно в скобите изписваме element name като string. Какво ще ни върне това нещо? Ми това ще ни върне нова инстанция на конкретния HTML елемент. Тоест, виждате долу в примерчето, казваме, създаваме една променлива li елемент, в тази променлива присвояваме стойност и тази стойност каква ще бъде? Ами резултата от изпълнението на функцията createElement, която се съдържа в документ обект. И извикваме тук виждате, извикваме, това нещо е изцяло един стринг и този стринг го подаваме като параметър на тази функция. И това нещо ще ни върне инстанция на HTML или елемент. Обаче това нещо също така е инстанция на HTML елемент, но не инстанция на HTML div елемент. Ще ми кажете ли, що е инстанция на HTML елемент и инстанция също така е на HTML или елемент? Защото го направим да е ама тук според демото и според мен това нещо ще бъде едновременно инстанция на HTML елемент и на HTML-ли елемент. И да рекам друго
Да, това е обектно ориентирано програмиране. Реално какво са направили? Направили си един клас HTML елемент, който обединява абсолютно всички сходни неща за всички HTML елементи. И след това вече това нещо го наследяват, за да ги използват тези неща, за да бъдат само на едно място с други елементи, като само ги разширяват, примерно, нали, HTML image елемент, наследява HTML елемент и се добавя характеристиката src out. Така. След създаването на HTML елемента, тото има абсолютно същите характеристики, все едно е бил селектиран от DOM дървото. Тоест, не трябва да правите никакви нови магии. В момента, в който кажете document create element, вие получавате точно такъв елемент, както този, който бихте селектирали от DOM дървото. Тоест, спокойно вече си имате там неговите характеристики, специфични, неспецифични и така нататък, и може да правите нещо с тях. Обаче, каква е вратката, че когато го създадете този елемент, той не е част от DOM дървото. Тоест, той съществува в паметта на вашия компютър, съществува във вашия JavaScript, но не е част от вашият Document Object Model и вие трябва да го добавите по някакъв начин. Как се добавя това? Ами, чрез ето метод append child. Или реално това нещо. Каква е идеята на то append child? Ами, че към даден елемент добавяте child. И ето тук едно пример, че ние с малко ще ги видим като код, ще ги пуснем в браузъра. Съответно, какво правим? Създаваме една променлива Teams list, която променлива ще получи стойност инстанция на един UL елемент. Съответно, след това създаваме някакъв един li елемент, който, нали, инстанция на HTML li елемент. И какво правим? Към UL-а апендваме, добавяме child. Къв child? Ми точно това li. И съответно след това вече какво правим? Document.body. Body-то е характеристика на документа, или реално това е вашия body елемент в HTML-а. На body-то добавяме Teams листа. И по този начин в абсолютно празно body на HTML-а сме си добавили един UL с кореспондиращото li. Ами, хубаво е да сложат, редно е. Това, нали, за идеята на append child, тук в момента иди дойде, тъй като, нали, то това е само един UL, само с някакво ли. Би трябвало да има и някакъв текст в това ли и така нататък. Хубаво е, нали, какво казва добрата практика, че примерно UL, ако ще е уникален, примерно списък от отбори, това ще е, нали, UL side teams list. И примерно всяко едно ли трябва да има някакъв клас, да може да се селектираш супер лесно и бързо. Примерно всяко едно ли има Team List Item клас. Това ти е най-добрата практика. И така след това в селекторите спокойно мога да кажеш, аз искам да взема всички, които са ми Team List Item клас, които се намират в елементи с ID Team List и това ще стане супер бързо. Търсенето по ID е възможно най-бързо търсене в CSS селекторите. Ако ме се забави, не има да сложим на точка, примерно клас, не има и кой си по някакъв начин. За да добавиш клас, ще стигнем до там. Имаш add клас функция. Така, демо. Simple create. И ето го това нещо. Съответно, нали, тук това, което ви казах, тук ще видим дебъгер, да видим в конзолата какво ще се случи. И съответно, след това какво ще направим, ще създадем точно това UL, ще създадем това TeamLi и съответно това TeamLi ще го добавим към TeamList-а и TeamList ще го добавим към body-то. Така, да си пуснем HTML и да видим какво ще се случи.
ето, инстанция на HTML ли елемент, инстанция на HTML елемент, но нали не инстанция на, на другите неща. Съответно, тук вече какво правим? Създаваме си един тим. Тук ще пробваме така го стакна, за да мога да гледаме някакви неща. А, така. Ето тук в TeamList сме си получили директно един URL с всичките му характеристики. Тук в Team сме си получили едно ли с всичките му характеристики. И така, сега тук ще ви покажа. Виждате, че в момента children 0, child nodes 0. След като се изпълни този ред, идваме тук вече Team List и вече тук имаме един child. Какъв child ми точно това ли, което добавихме. И съответно вече го добавим към документа. Тук не знам дали видяхте, се появи една нова точка. Това е точно това, което създадахме в момента. Така, въпросчета за Simple Create. Ако се рефрешна страницата, да, точка вече няма. Всичко е, това е то URL с едно ли вътре, което сме добавили. Въпросчета. Така. Вмъкване на елементи. Ами точно чрез append child отново можем да вмъкваме някакви елементи, което ги вмъква винаги на, на края на даден елемент. Тоест, колкото елемент има даден елемент като деца, append child го добавя като последно дете. Тоест, когато апендваме нещо към бодито, то бива добавено като последен елемент. Имаме вече, нали, такива вратки, като, нали, като вземем парента на нещо, имаме insert before и то insert before, нали, трябва да кажем новия нод, новия елемент, който искаме да вмъкнем и някакъв специфик елемент. Сега ще го видим на демото, за да стане малко по-ясно. Така. За inserting key, или си демо специално, да. Как искате, минем през всичките и след това да гледаме кода. В смисъл да минем през слайдовете да гледаме кода или слайд код. Да минем през всички или? Така, добре. Ето го. Значи тук какво правим? Създаваме един new node, който е някакъв div. Само не си разкоментирам тук. Създаваме си един div, който е new node. Създаваме си един parent, който има клас wrapper. Създаваме си един div 2, който има, който е точно някакъв. Това е елемента от нашия HTML, който има ID div 02 и съответно е точно е този елемент, че ни вземе. Парента не си го създаваме, извинете, моя грешка, ами си го взимаме, това е рапъра на това нещо и т.е. реално в момента създаваме само един единствен div. Тук, чрез inner HTML, добавяме някакъв HTML, нали така мързеливата, това по принцип не е правилно, HTML се добавя през append. И съответно, какво казваме? Parent, insert before, new node, div 2. Тоест, какво трябва да се случи с нашите неща? Ами би трябвало преди то div 2 да ни вмъкне един node. Така, към момента виждате, че тук нищо не се е променило. И ето, това е точно един параграф в момента. Ето, PSMBO. На база кода, ето го, нали, вмъкни този div, който съм създал, този new node, преди div 2. Сега, точно е това тук е проблема за и на HTML, и на текста. Не знам по-нататък дали го има някакъв в демата, за всеки случай ще ви го кажа тук. Това нещо сега, ако беше и на текст,
А тук си е текст, вече не е HTML елемент, не е нищо. А просто някакъв текст, който се намира вътре в този div. И това си е напълно окей, нали? Браузъра в момента не го рендерира по някакъв такъв начин. И оставяйки някой да... Тук, нали, ако искате добавяте текст и да използвате текст, използвайте винаги inner текст. Използването на inner HTML мога ви причини някакви проблеми. И какви проблеми? Примерно, тук може някой недоброжелател, вместо това P, или, примерно това е някаква търсачка, тук ще дойде и напише някакъв скрипт. И вече имате проблем. Имате много сериозен проблем. Вашия сайт е vulnerable. Ще видите какво ще стане тук. Скрипт. Може би е някаква грешка или самия Chrome вече е поумнял доста, но като цяло това е доста рисково. Странно. Заради листъчна точка ли петахте и юстрикта? Може заради юстрикта. Да, връзка на листъчна точка ли петахте? Едно нещо ни трябва ли да ни скриш? Не, защо за число? И това в момента не сработи поради някакви причини. Не, не го екзекютна. Кое? А, не, това е друго. Предполагам. Ако може да си го проверява по някакъв начин, да зависи. Сигурно защото е if, не знам. Но като цяло това е опасно, в смисъл. Все ще измисли някакъв случай да ви го демонстрирам. Вижте го имаш по-нататък някакъв. Така, въпросчета до тук. Почивка искате ли? Не, това или? Добре. Така, как се премахват елементи? Ами имате remove child и съответно като параметър казвате елемент, който искате да премахнете от дом дървото. И реално, как изглежда като някакво примерче, имате, селектирате си нещо, примерно, нали, селектират си някакъв елемент, това реално ще ни върне списък, някакъв списък Teams, селектират си някакъв Team, който, нали, реално това ще е първото ли, и съответно казвате, разкарай ми от списъка Teams елемента Trainer, който ще ви разкара някакъв такъв елемент Trainer. Съответно, нали, спокойно може да селектирате някакъв елемент и върху селектиран елемент да кажете parent node remove child selected element. Това е някакъв такъв начин да изтриете елемент, който вече сте намерили, в смисъл. Самоизтриване на елемент. Това е възможно заради този chaining, тъй като, нали, това нещо parent node вече реферира към друг елемент и може да махнете това нещо. Негов child. Това с remove child се ползва доста.
moving elements. Така. Ето ви го това точно от примерчето. В Teams, вижте сега тук Хрома как ми помага, нали, показваме кое съм селектирал, кое ми е това Teams. И ето ми го и Teams, нали, доста по-лесно става. И каква е идеята, че то Реал Мадрид, първият тим, първият елемент от нашия списък, ние искаме да го разкараме. И как ще го разкараме, нали, точно по този начин, през Team. Казваме Team, т.е. виждате кой е нашия, кой е нашия Team. На то Team искаме да вземем parent node и от parent node искаме да разкараме child Team. И изпълнява сторет и това нещо вече изчезва. Няма го като HTML елемент. Ако се го рефрешнем така директно, изобщо няма го има. Мога да се опитам да ви го покажа тук, че все пак се появява и изчезва. Само че става много бързо. Така, ми, това е за премахването на HTML елементи. Въпросчета по премахване. Това нещо, разбрахте ли го с parent node? Нали? Вие обикновено знаете кой елемент искате да махнете. И, нали, не ви интересува кой има родители, затова, нали, взимате елемента, който искате да махнете и казвате, вземи неговия parent node и remove child, нали, нашия елемент. Защото, нали, обикновено това ви е случая, знаете кой искате да махнете и не ви интересува кой има над него. Просто знаете, че това трябва да се махне. А съответно, това е тук, което беше закоментираното, то ще свърши същата работа. Нали? Тогава пък знаем и двата елемента. Нали? В този случай директно може да направим това нещо. Ми, взимаш неговия parent и пак. Да, да се пада чалът, примерно. Да. Или ако знаеш неговия parent в случай, нали, това пак ти е вариант. Другото. В момента аз съм селектирал и двете, спокойно мога от едната селекция да кажа махни някой чал, от който ми е другата селекция. То реално тук очаква някаква инстанция на HTML елемент в скобите. И ти затова тук ги селектираш и му даваш тази конкретна инстанция. Така. Промяна. Как можем да променяме някакви HTML елементи, altering HTML elements е на английски термина. Ами, техните характеристики могат да бъдат отстъпвани и променени. Абсолютно както можехме да променяме, тук нещо съм си сгафил с копирането на демото, така че директно ще дадем в кода и ще ви покажа там. Е по този начин, спокойно може да си достъпвате някакви неща, нали, чрез точкови оператор, team.innertext равно Juventus, .innerHTML равно на нещо друго и, нали, изцяло чрез точкова нотация достъпвате, чрез оператора точкова нотация достъпвате конкретната характеристика и чрез оператора равно вече може да сменяте нейна стойност. Предполагам, че има някои, които, нали, примерно имат само getter или имат там някакви вратки от гледна точка на OOP, но в общия случай това ви е начин да променяте някакви такива неща и да видим демото за това нещо. Ето ли го сега за inner HTML, тук работи, там нещо бях объркал я. Аз правих дебъгерите. Така. Не, това, което исках да ви покажа за, да, за скрипт. Така. Две неща. Първият елемент в момента е Реал Мадрид. Не знам дали се вижда при вас, но е Реал Мадрид. Реално тук какво правя, искам да променя inner text. Идвам и променям inner text и това нещо става Juventus, без никакъв проблем. След това обаче искам да променя inner HTML. И как искам да го променя? Ами тук вместо текст някакъв HTML елемент. И оп, някаква картинка.
Скрипта може би не е проработил, защото може би са апдейтнали хрома и в това апито автоматично казват, нали, ако някой ми сложи скрипт, няма го изпълняване това. Явно изпълнели, обаче виждате, тук седи Нимит, че работи. И това сега тук, нали, ако беше някаква търсачка, и от тази търсачка, нали, знаете как има някакви търсачки, тук примерно пишете обувка и то долу ви казва нищо свързано с обувка не беше намерено. И там идва някой, слава ви го е тоя имидж и ви казва ми нищо свързано с и то му рендерира това нещо не беше намерено. И ако си поиграете малко, съм сигурен, че в да влезете в 20 някакви произволни сайта, нали, изключая Google, Facebook и някакви такива големи, прямо в някакъв университетски сайт, шанса някой да го забравя, много голям. Това нещо. Нали, бяха го забрали сайта на NAP. Добре, ти като едитваш в сорса, не се падва. Не, сорса не го коментираме. Примерно... Как се го направим? Бирбегия, търсив новини, обувка. Ето къде сега как ми изписва, намерени резултати за обувка. И аз по същия начин може да си го изкопираме това нещо, което ми е абсолютно вален HTML. Дойде тук го сложа. Сега вижте, си направили тук нещо. И тук нали, намерени резултати за ето, тук няма нищо, това ми го е скепно. Кажете някакъв сайт с търсачка. Не, то няма с работи. Нещо с търсачка. Нямах търсачка. Така, те си го правили. Кажете някакъв сайт. Някакъв сайт с търсачка. Дирбеге. Там няма е търсачка. А, има. Тук това си го ескейп, нали? Това сега е инър текст. Някакъв друг сайт същите ли са? А, не, Business Park Sofia, дали имат търсачка? И те си ескептали. Добре, айде да губим време. Пройте го в някакви сайтове за сайтите. 99% в някои сайти ще върши. И ще се получи някакъв е такъв резултат. Така. Тия дема ги видяхме едно по едно. Мисля, че нещо тук ни показахме, някакво демо. Какво правим тук? Да, тук това е с текст контент и съответно за value. Нали. Явно за това стои то input в HTML заради това демо. Че можем включително, нали, да променяме някакви неща, като велето на самия направим. И тук виждате, че се появи вече един семпъл. Откъде се появи този семпъл? Ами тук аз се задавам стоеността на велето. По този начин мога да си управлявам велето в input field-овете. И тук пък виждате, нали, какъв ми е query селектора. Нали, селектирам по елемент с атрибут и стоеност. Така, въпросчета? Така. Ами, също така можем чрез JavaScript да правим някакви CSS модификации, т.е. да променяме стиловете. Всички модификации, които ги правим с JavaScript, много е важно да се отбележи, че те променят стайл атрибут на елементи, т.е. те слагат inline стилове. Що е важно да се отбележи? Защото какъв е приоритета? Най-висок приоритет има това, което има important в CSS. След това е inline стиловете и след това е всичко, което реферираме в style атрибут или във външен файл.
в style елемент или във външен файл. Това, което е inline, е с висок приоритет и затова, нали, пипането с JavaScript означава, че можем да override-нем, да презапишем някакви стилове, които са във външен файл. И затова, по принцип, не е много желателно. Реално CSS модификации с JavaScript се налагат в не много случаи. Какви са основните CSS модификации, които се правят с JavaScript? Това е примерно нещо ви съм преоразмерява на база примерно колко елемент има на страницата, на база някакви елементи, примерно колко процента от вашата страница да заема, на база примерно преоразмеряване на екрана, какво пространство от екрана заема, или някакви други неща, които трябва да се генерират динамично, или примерно нещо се отваря, нещо друго трябва да се намали, някакви такива неща, тогава правят някакви CSS модификации с JavaScript. И то само когато е крайно наложително, в общия случай тия CSS модификации са добавени, махане на някакви класове с JavaScript. Bootstrap така работи, Materialize CSS така работи и повечето неща така работят за абсолютно всичко базово. Нали? Ако искате нещо да си го направите жълто, просто добавяте някакъв клас, в който клас в CSS знае, че това трябва да е жълто. Не че е невъзможно да го правите с JavaScript, просто, нали, поддръжката става трудна. Нарушавате принципа separation of concern, тъй като ролята на вашия JavaScript не е да прави да добавя стилове, а да управлява логика и да обединява стилове и HTML. Така че CSS модификациите JavaScript са възможни, ще ги видим, но не е редно да ги правите, освен ако не ви се налага, а CSS модификации се налагат за някакви такива супер динамични съдържания. Аз си въпросът, да сложим с JavaScript, Important няма нужда да го даваш в JavaScript, тъй като ще сложи inline стил. Inline стил е с по-висок приоритет, отколкото този, който ти е в CSS файла. Ако сложиш important в CSS файла, ще остане този, който е от CSS файла. И тук идва основното правило в CSS, два important бият един. Това мисля, че понякога се налага с JavaScript да променя нещо, но в някакъв случай се случва, че той се изпълнява първи, след това се реплейс един вид от CSS файла, който е обърнен, но пък аз няма по-какво не е гравирано. Най-вероятно в CSS има импорта. По принцип това, което ти е inline, т.е. по-висок приоритет от външния CSS файл. Не, един, че по JavaScript не ми е импортен, и в CSS не е импортен, то ще си вземе второ. Не, ще вземе JavaScript. Сега зависи да е, ако някой случайно е сложил CSS сърди след JavaScript-а. Може би да го оварене, но не вярвам, тъй като inline style атрибута на елементите е с най-висок приоритет относно стиловете, нали, изключая important. По-скоро има някакъв important или нещо друго в този случай. Така. Какво правим тук? Ами тук имаме първо какво ни представлява, това е наше. Имаме едно елементарно HTML-че, имаме един div wrapper с ID wrapper и в него има 4 div елемента, които имат някакви класове. Съответно имаме един, който има клас blue background и някакви, които имат клас border. И какво правим тук? Първо селектираме този wrapper. След това казваме на wrapper стиловете какви да са. И това тук нещо, точка border и така нататък си абсолютно всички стилове, които сещате от CSS-а. Връзката е, че примерно background color в CSS е background-color. Тук е background, главна буква color. Всички тия, които са тирета, тук са написани по този начин с camel case. И съответно тук вече си ги задавате като някакви стрингове. Нали? Всичко тук вече ви е стринг, това са някакви стрингови стоености. То синтаксис ви е невалиден. Трябва да си ги задавате така едно по едно. Що е невалиден, защото то остава някакъв специален елемент и по този начин ви ще го презапишете. Това най-вероятно ще ви даде грешка.
И съответно, какво се случва тук? Ми, селектираме примерно тук всички елементи, които имат клас Border и си кешираме в някаква променлива Borders и съответно минаваме по всяка една променлива и казваме какво направи с нея и съответно какво правим и слагаме някакъв стил, който имаме Border, един пиксел, пунктиран yellow. И сега ще го пуснем да видим как ще изглежда това нещо. И ето и. Дебогер, видях, че имаме. Виждате, в първия момент, т.е. в момент на зареждане на страницата, абсолютно нищо като стил не е приложено. Т.е. JavaScript не е пипнал по никакъв начин. Съответно, към този момент все още няма абсолютно нищо. Тук в момента на този рапър ще му кажем, че имаме някаква рамка 2 пиксела Solid Green. И вече има тази рамка, т.е. това нещо се изпълнява ред по ред. След това ще кажем, че рапъра ще има Color Gray. Ето го и то Color Gray. И след това вече тук идваме и това какво ни прави на елемент по елемент, тъй като ги обхождаме ги с for цикъл, ще им добавя някакъв for. Т.е. сега ще се появи на първия елемент, след това на втория, след това на третия, след това на четвъртия. И ето. Това сега тук го сложи на някакви на първия елемент. Ще го сложи на втория. Сега това тук става малко по-плътно, защото я слага два пъти на първия и на втория, ама това са някакви CSS болки. Ето вече по този начин си пипнахме стиловете. И ако дойдем тук да видим какво се случва, виждате, тук сега вече имаме един стайл атрибут и в този стайл атрибут има точно това нещо, което ние задарахме от DNA. На рапъра му казахме, че имаш Border 2 пиксела Solid Green и Background Color Gray. Ето ги нещата. И Background Color съответно си е, нали, правилно преведен. Background-Color за сметка на Background главна буква Color, което беше в JavaScript. Така е въпросът. Така. Оптимизация и производителност на операции върху HTML елементи. Това нещо по принцип е и така, и така. Има файда от тия оптимизации. Не винаги може да се усети много лесно тази файда. В момента браузърите са доста напреднали. Примерно аз когато ги учих тия неща някога, тогава тази оптимизация беше изключително съзаема. Например, искаш да добавиш 10 000 елемента, което, нали, е някакъв реален случай, спокойно може да случи нещо да добавиш 10 000 елемента. И в неоптимизирания случай имаше супер голяма разлика от оптимизирания случай. Сега преди няколко месеца с другата група, като карахме, тогава се мъчих супер много да инсценираме в случая, в който нямам нужда от оптимизация, в който имам нужда от оптимизация. Обаче пък Chrome до такава степен са го пипнали, че не можах да го накарам да зависне, за да им покажа каква е разликата между оптимизация и неоптимизация. За всеки случай аз продължавам да си ги пиша тия оптимизации. Предполагам, че ако пробвам с някакъв Internet Explorer, може и да успея да репродусна. Каква е врътката за тия оптимизации? Значи най-така отгоре-отгоре, създаването на DOM елементи принципно е бавна операция. Що е бавна операция? Защото първо трябва ви създаде инстанция на някакъв конкретен HTML елемент, нали, било то HTML image елемент, HTML елемент и така нататък. И след като я създаде тази инстанция, нали, там трябва да се задели памет и други такива неща, пък видяхте, че тя има супер много характеристики и съответно пък върви с някакви такива прилежащи като note list, HTML collection и така нататък, които също трябва да бъдат създадени. Така че създаването на елемент по принцип е бавна операция. Тоест, добре е един елемент да го създадем веднъж и да го преизползваме. Какво значи това? Ами, примерно, ако правим един списък, какво е характерното за лист елементите в този списък? Ами, примерно, това е, има 10 лист елемента. Каква е цялата разлика? Ами, примерно, ID-то класа и текста, който е вътре. Но като елемент, това е един и същ създаден елемент. И затова трябва да преизползваме по някакъв начин този елемент. Трябва също така по някакъв начин да преизползваме стилове, ако ще задаваме, както някакви атрибути, съдържание.
И реално, как се случва това нещо? Ами имаме един такъв метод, който ни идва на готово. Е това нещо, call node, и тук вътре има един такъв флаг. Флаг се нарича булева променлива, която може да бъде true или false. Тоест, този тук очаква true. Ако няма true, то by default е false. Защо? Защото е нищо, което е false-like. То ще бъде undefined. Идеята е, че когато кажем, че това е true, то ще направи дълбоко копие. Или каква е цялата идея за то clone node deep? Че това нещо, примерно, ще създадем един ли елемент, ние ще го създадем веднъж, и след това, всеки път, когато го добавяме това нещо, ние ще добавяме негов клонинг. И вече то клонинг е реално какво правим? Създаваме един елемент, задаваме му всичките характеристики, нали, съдържание, стилизация, някакви атрибути и така нататък. И след това нещо добавяме негов клонинг. Следващия елемент, работим с предишния, като му затриваме всички неща, защото той вече е добавен някъде. И слагаме съответно ново съдържание, нови атрибути, нови класове и така нататък. И пак го добавяме това нещо. Реално откъде идва файдата ми? Файдата идва от това, че този call node е нещо, което ни идва на готово от JavaScript, и това работи супер оптимизирано с памет и с такива неща и знае как да се оправи на ниско ниво, така че да работи по-оптимално с създаването и добавянето на по-голям брой елементи. Сега при някакви 5-10 случая, там трябва да създадете да добавите 10 елемента, може би няма да има някаква колосална разлика, сигурно ще има някаква разлика от някакви супер милисекунди, нали, примерно 5 милисекунди, което е много малко, но за по-големи случаи ще си важи. Принципно е хубаво да го пишете, да свиквате с това, нали, говори се добра практика, практика, която е добре да бъде спазвана. Така, добавянето на елементи също е много бавна операция, т.е. Не е едно и също дали ще добавите 10 000 елемента на един път или 10 000 елемента един по един. Много по-бавна операция, добавяте 10 000 елемента един по един, отколкото да ги добавите на един път. И за целта, за да можете да ги добавите на един път, имаме такъв специален обект, който се нарича Document Fragment. Или това е, това е един документ, само че той няма parent. Реално това ви е някакъв абстрактен HTML. И каква е файдата от това нещо? Ами вие в това тъпчете всякакви HTML, които създавате, обработвате, и когато сте готови с абсолютно всичко, добавяте този документ фрагмент към вашето body. Примерно имате една празна страничка и цялата страничка създавате абсолютно динамично с JavaScript, и всичко, което го създавате, го тъпчете в този документ фрагмент, и накрая, когато сте готови, добавяте документ фрагмента. Самия документ фрагмент го апендвате към бодито, а не всички елементи, които сте създали предварително, да ги апендвате един по един към бодито. Така. За кеширането на ноут листовете вече го споменахме. Трябва да бъдете внимателни, когато използвате getElements и getElements by съответно class name, tag name, name и така нататък, или query селектора. Кеширането вече ви го показах, тук съм го споменал пак, нали, по този начин съхранявате всичко към момента на getElements, към момента на изискването на този метод в тази променлива, и вече се работи с нея, т.е. гарантирате си консистентност на тази променлива и сигурност на това, че тя няма да бъде променена от това, че някой е променил дом дървото. Да, казах ви, че добре елементите да бъдат търсени с по-общ селектор, за да не се използват изключително специфични селектори. Тоест, тук има една златна среда. Нали? Някой казва, че е много добре да се търси по ID, ама ако имат супер много ID-та, нали, пак не е добре, защото тя ID-та реално как се търси бързо по ID, ами той се прави някакво дърво браузъри, търси в това дърво бързо. Така че горе-долу трябва някаква златна среда, нали, ID, примерно, на секция, и вече това ви е нещо горе-долу конкретно, на база на което вече може да търсите малко по-специфично. Трябва да се намери някаква златна среда. Така, да видим тук какво демо сме приготвили.
Така. Взели сме листа. Тук имаме един лист. И в този лист, в момента, демо номер 1. Това мисля, че към момента не ни е трябва. Демо номер 1 е да добавим 10 000 елемента към този лист. Хайде да видим какво ще става. Мисля, че в момента изобщо няма да се задъха браузъра. Позадъха са малко, нали? Не излезнаха веднага първия път, като го отворих. И след това вече самия Chrome беше достатъчно умен, за да си кишира. И вече за бързо. Но реално сега ще опитам пак да ги отворя. И виждате, нали? Отнемам му примерно една секунда, добави 10 000 елемента. Така. По-разумният начин е чрез Document Fragment. И реално тук какво ще направим? Това нещо, всички тия елита ги тъпчи в този фрагмент. Тоест, докато не се изпълни ред 20, нещо се натъпчи в листа. Листа не е нещо, което се съдържа вече в нашия дом. Всичко се стои в този фрагмент. И чак в този ред браузър ще бъде принуден да ги рендера, т.е. да ни ги покаже тия неща. Допреди това те са в паметта. Дебъгер имам, който би трябвало да спре, но не спира. Може би не съм записал файла, да. Виждате, тя в момента си стои празна. В този фрагмент, сега ако погледнем, тук нали, имаме някакъв HTML collection от 1000 елемента, обаче в документа няма нищо. И след като изпълня този ред, почти мигновено се появяват тия неща. И затова този Document Fragment работи доста по-ефективно, тъй като ги добавя наведнъж. Добавянето едно по едно е бавна операция. И последното нещо, което искам да ви покажа на тема оптимизации, е нещо, което е с Call Node. Реално, какво прави това нещо? Тук създаваме този айтъм. И как работим с този айтъм? Създали сме го само един единствен път тук. След като сме го създали, сетваме му някакви неща, нали? Сетваме му класа, сетваме му някакъв стил. И тук искаме 1000 такива оптимизирани да добавим. И какво правим? На айтъма добавяме му някакъв текст. И след това в фрагмента добавяме item.callNodeTrue. Тоест дълбоко копие на този айтъм. Това какво означава, че реално ние всеки път работим с една и съща променлива, която е създадена. Тоест, ние имаме една инстанция и всеки път променяме нещата. Това е примерно банката има една бланка и тази бланка всеки път хората я попълват с молив и след това една леличка я търка с гумата и хората я попълват на ново. Не печатат нови бланки, не правят нови неща и така нататък. Това склонът е същото. Давате го там, леличката, примерно всеки път вакара пишете под индиго, тя се взема индигото и индигото отива там при леличката и тя с една бланка написана с молив е получила примерно 10 000 копия. Това е идеята на Clone Node. И това нещо, нали, пак по същия начин, тук докато не се изпълни дебъгера, няма да има нищо рендерирано върху дом дървото. И съответно, тук виждате, че абсолютно мигновено случи всичко. От деве имахме леко забавяне, тук всичко вече мига.
Така, въпросите за оптимизациите. Ами, това беше лекцията. Вместихме се във времето. Имате ли някакви въпроси като цяло за Document Object Model и за... Не, как да си добавим име към добавен нов елемент? Име? Как да създаваме div и как сложим име на новия div? Тоест клас? Div, клас не е div. Правим нов елемент и мога да дадем име. Добре, само набързо да ви обясня с домашната. Няколко задачки имате, леснички са. Първата, трябва по зададено ID на някакъв елемент да добави div елемент в него с произволно съдържание. Каква е идеята? Примерно имате един HTML, в него има един div с ID wrapper и в този wrapper трябва да добавите някакъв div с някакво съдържание. Втората задачка, трябва да напишете една функция, която да приема два параметъра, ID на елемент и масив от имена. Т.е. ID на някакъв елемент и масив от стрингове и съответно към елемент с това ID трябва да добавите някакъв лист, който съдържа подредени въпросите имена. И съответно всеки ли елемент трябва да има някакви стилове и трябва да има някакъв клас. Това трябва да направите изцяло с JavaScript. Третата задачка, трябва да напишете някаква JavaScript функция, която да взима всички div елементи с даден клас и във всеки четен елемент да добавя по още един div елемент с четено съдържение. Тоест, примерно правите си 5 дивчета с някакъв клас, селектирате ги тия дивчета и във всеки четен от тия дивчета трябва да добавите някакъв див с произволно съдържение. Мисля, че е лесно домашната. Имате ли някакви въпроси по домашната? Добре, айде да напишем това, което ми пита. Имаме 22 редки, имам как да се напишем директно тези елементи, които да един div с ID. И в този div сега искаш да добавим някакъв елемент. Искам да добавя тега в друг div, който е предоставен тест. Трябва да си реферираме нашите неща. Какво трябва да направим? Искаме в този div да добавим нещо. Значи трябва да го вземем първо. Идваме document get element by ID wrapper. След това искаме да създадем един нов div. Какво правим? Document create element и му казваме, че искаме един div. За този div, примерно искаме да му създадем някакъв текст, да му сложим. На този div сега искаш да му добавим някакъв клас. Извъме клас name, примерно ще бъде равно на demo div. След това искаме на този div да му добавим някакво ID. И след това искаме примерно на този div
какво друго искаме? Айде да го добавим към рапър. Ето го нашето дивче, всичко се е случило. Идваме да го видим като HTML елемент. Ето, имаш клас DemoDiv и ID DemoDiv. Всеки един HTML елемент може да има атрибут клас или атрибут ID. Тоест, това са някакви неща, които идват на готово с имплементацията, тести, характеристики, пропъртита. И ти можеш да достъпваш и да променяш техните стоености чрез оператора равно. А самата стоеност я достъпваш чрез точкова нотация. Тоест имаш на елемента точка classname, на елемента точка id. Примерно ако беше някакво клас, ще да имаш точка hashref, тук няма да имаш. И така. Други въпросчета? Щом нямате други въпросчета, благодаря за вниманието и ви пожелавам приятна вечер.